Тук имам 7 белтъка и 2 жълтъка. И ще добавим още някои неща към това първото хранене. Ще ви го покажа в готов вид с макросите и мисля да изпиша дори цената, която ще ми струва това ядене. Фак! С една ръка е тегаво. Ето го храненето ми. 7 белтъка и 2 жълтъка, 55 грама пилешко филе, 66 грама хляб вита, 90 грама банан, 30 грама от зърната закуска, която видяхте. Това ще бъде моето първо хранене, като ще изпия и 3 витамина и цената за него с макросите ще излязат на екрана. Така че хапваме. Както знаете, аз правя периодично гладуване, в момента е 11:40, щупваме фастинга и после се запътваме към залата. Какво стана, туралки? Не съм правил скоро влог, не съм качвал, защото имах малко проблеми с кръста и бях малко демотивиран от това, че не мога да клякам както трябва, също така и да правя мъртва тяга, но съм обратно в играта, пазя се по-леко, пристъпвам към нещата, обръщам повече внимание на техниката и да оставям това на страна, като започвам моят lean bulk малко по малко и както видяхте, искам днес да ви покажа моята тренировка за горна част, в която съм заснел по 1-2 серии. Също така искам да ви покажа и колко ми струва храната за един ден, като варира, защото в покачване на мускулна маса хапвам повече и харча повече пари, а в сваляне на подкожни мазнини хапвам по-малко, но всъщност тогава купувам повече зеленчуци и може би е горе-долу еднакво, като нещата доста варират. Може да се лишавам от протеин след тренировка и от някои други неща и да смъкнем тези пари до по-ниско, но аз не съм фен на пестенето от храна, защото това си е жизненно важно и храната е най-важната в този спорт като цяло. Хранителния режим и седенето на макроси и калории. Показвам ви как се храня и тук искам да ви покажа тренировката ми за горна част, която започвам с лежанка, 107 кг и половина мисля, че беше, за 4 серии по 8 повторения, след което преминавам на набирания с тежест, 22 кг за 3 серии по 8 и прогресирам на тях, като увеличавам бройките до 8, като започвам от 6 с дадена тежест и реално следващия път ще сложа 23 кг и ще опитам да направя, да кажем, 3 серии по 7 или 2 серии по 7 и 6, зависи. След набиранията преминавам към любимо упражнение военна преса, на която искам да стигна 80, да, съжалявам, 90 кг за серии. В момента най-тежкото, което съм дигал, е 79 кг за серии по 6, а в момента съм на 76 кг за серии по 6, защото кътвах и изгубих килограми от личното си тегло, следователно и сила. Тук правя гребане с лост. Техниката на упражнението не ми е толкова стрикна, реално смисъл, старая се колкото се може по-стрикно да е, но няма перфектни хора и с времето се заучава.
техниката да е прилична. Реално аз идвам за удоволствие и за това да развивам себе си, да бъда по-добър за напред и ако мога да науча някой друг как аз тренирам и как аз постигам нещата и да съм от полза на хората, защото доста хора постоянно показват как се хранят и как тренират и реално по един егоистичен начин не показват нещо полезно на хората и не ги карат да тренират както трябва. Реално тук правя кофички с 33 кг тежест за 3 серии по 10 повторения, като прогресирам както на набиранията, след което преминавам на сгъване за бицепс, hammer curls или чукчета, както му викат. И едно от любимите ми упражнения за бицепс, то реално е за външната страна на бицепса. Бицепса ми е една от изоставащите мускулни групи и трябва да наблегна повече на него, затова се чува дали вкарам тренировка за ръце изолирано. Никога до сега не съм го правил и ми звучи налудничаво, но понякога добре сета са полезни. И разгъване за трицепс, като това е доста готино упражнение, голям обхват на движение и усещам доста готино, правя го доста време, прогресирам силово на него. Може да се прави с двете ръце, а мен просто ми харесва повече едностранно. По-добре го усещам и реално даже виждам тук, че на последните повторения читвам малко като вкарвам рамото и това не е добре. Това е просто заради умората и заради по-голямата тежест. И натуралка, това е voice-over на тренировъчните кадри. Оставам за следващите хранения. След тренировка една доза протеинче на цената на 2 лева. Шоколад. И това е. Се видим на след тренировъчно хранене. След тренировъчно хранене тук ви показвам десерта, който е 140 грама овес, 1 банан, 25 грама фъстъчно масло и тофи капки на MyProtein. Мисля, че съм ги показвал в мои клипове. Вкусител, много са готини. Нещо като карамел и шоколад. Това ще бъде, ако искате да видите това, напишете хаштаг рецепта овес и ще ви го покажа как се прави. Супер вкусно е, като мляко с ориз буквално. Тук правя главното хранене, микс зеленчуци, който микс не може да се купите, защото аз би си го направил. Зелен фасул, грах, гъби, чушки и лук, като макросите ще ви покажа и цената на това хранене също, като към това ще добавя един сос и пилешко филе, около 120 грама и ще ги сложа в питки лаваш, така че ще ви покажа готовия продукт с макросите и цената на това хранене. Ето го в завършен вид, моето хранене. Както ви показах десерта, тук имам микс зеленчуци с сосът и пилешкото филе и една питка лаваш, в която ще сложа част от зеленчуците и пилешкото и това ще бъде то. Дано този вид клипове и фулдел винаги са ви полезни, защото разнообразявам храненето си, не ям обичайните неща всеки ден, опитвам се да има малко разнообразие с почти същите храни, но просто гледам да ги приготвям по различен начин. Така ми е вкусно, аз съм избрал този начин на живот, да се храня така и да си седа макросите, като гледам възможно по-малко бокуци да ям. Всъщност храната не е бокук, а е в количеството, което приемаме, защото шоколада, аз харесвам реално шоколад, според мен той не е бокук, просто ако изядем цял шоколад е доста. Доста е за, да кажем, за хора, които поддържат килограми на по-ниски калории. И съм доста гладен, защото направих тежка тренировка и искам вече да хапвам, така че цената и макросите тук на екрана, така че дано ви е било полезно. Се видиме в следващото хранене, последно и това е. Дано ви е било от полза. Заслужава си, пичове. Много готино. Последното хранене се състои ето от тези съставки и продуктчета. Значи е това млекце
извара бадеми и несквик. 100 грама от несквика, 20 грама от бадемите, това цялото и смесваме и ще сложа канела и тофи подсладител на MyProtein. Общата стойност на Full Day of Eating ми на екрана, общия макроси на екрана и дано този клип ви е бил от полза. Дайте един палец нагоре, абонирайте се долу бутона в червено и оставете коментар, хаштаг овес, рецепта, за да видите моят овес как аз си го правя, ако искате такъв клип. Реално, ако се бъдат някакви хора, ще направя рецептата, така че натуралки, стойте нацепени и се образувайте. До скоро! Ето го и храненето, не е много привлекателно. Това е.